Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3. Вие сте с Имате думата, вашият един час в ефира, където днес с моят събеседник, политолог Мартин Табаков. Продължаваме към третата тема в предаването ни. Мартине? Ами, това е ситуацията в Близкия изток. А това е важна тема, тъй като това е район, който е много близо до нас и за съжаление ние виждаме как в случая той служи като инкубатор на емигранти и на тероризъм. Отива ли си ислямска държава? Може ли да кажем, че официалната власт в Сирия и в Ирак стъпи на краката си и това настъпление ще продължи? То необратим тренд ли е? Да, ИДИЛ си отива, но може би големият въпрос е, че не си отива толкова бързо, колкото трябваше. Ние виждаме как и в Сирия, и в Ирак, дори в момента в Ирак има настъпателни движения и се готвят операции по възвръщане на контрол върху Фалуджа, върху Мусул. Ислямска държава губи нон-стоп. Всеки ден ислямска държава губи територия. Фалуджа успяха. Вече Мусул е следващия ключов град, където трябва да се фокусират. Той е всъщност най-големият, вторият най-голям град в Ирак. Изключително важен. Ако може да припомня на зрителите, че падането на Мусул беше един от големите импулси в съзряването и в обогатяването на ислямска държава, защото само в деня на превземане на този град в трезорите на банките там казват, че е имало над 400 милиона долара в брой. Това е град, който контролира много голяма част от индустрията и затова този въпрос е толкова възлов и го разискваме с нашия събеседник. Още повече, че оттам се взеха и военни оборудвания, които в последствие се използваха от ислямска държава и така нататък. Но говорейки за Мусул, може би е редно уточним, че това е град с доста внушителни пропорции с сунитско население. Затова темата кой ще възвърне контрола, дали ще са иракските сили или ще е шиитската милиция, която подпомага иракските сили, също е много чувствителен. Нееднозначно. Да, тъй като ние знаем за напрежението между сунити и шиити, не само в Близки Исток, но и конкретно в Ирак. И когато говорим за ислямска държава, ние трябва да си даваме сметка, че част от причините не да възникне, да се задържи толкова време, е, че тя се установи върху тези сунитски територии, които не се чувстваха представени в иракското правителство. И по-натам, Близки изток е важен, тъй като този конфликт между сунити и шиити, на който ставаме свидетел не само в Ирак, всъщност обобщава едно много старо съперничество. В случая то е между Саудитска Арабия и Иран. Плюс кръг от държави, които се групират на базата на тези двете. Това блоково противопоставяне дори се мащабира, ако включим Русия и САЩ. Ако можем така малко относително да представим блоковете. От една страна са САЩ, Турция, Саудитска Арабия. Също тях стоят Иран, Сирия и Русия. Сферите на влияние. Сферите на влияние. Разбира се, ние трябва да абсолютизираме тези блокови пространства, тъй като ставаме свидетели на това как САЩ направиха някои жестове спрямо Иран. Все пак беше сключено ядрено споразумение, което отпуши икономически Иран. От друга страна виждаме как Русия ускорено стопли отношенията си с Израел. Всеки един от лидерите на съответните лагери си позволява да гаделичка и да сваля, ако може да си позволим такъв език, някои от опонентите си. По-натам, в следващия момент се казва, че всеки един от тези лагери всъщност не е обязателен и може да е тактически, но не и стратегически, защото виждаме, например, как има разминаване по отношение на кюрдите спрямо съюзници като САЩ и Турция. Коренно различни концепции. Все пак не мисля, ще да, като говорим за Близки изток, да обязателно да го асоциираме само с конфликти и конкуренция. Напротив, изпоменавайки за кюрдите, те са възможности за мост. Мост между САЩ и Русия. Защото ние виждаме как именно при кюрдите, как този етнос се радва на подкрепа, логистична и финансова, и от САЩ, и от Русия. Тоест, възможен и оптимистичен сюжет в цялата тази работа. Признавам, че не съм дочел до край книгата «Стратегическа дълбочина», но възнамерявам скоро да го направя. Но кюрдския въпрос неизменно излиза най-отпред, когато се говори за целия регион на Близкия изток. Много хора се чудат, чисто прагматично, защо Ердоган не е съгласен за обособяване на автономия в Ирак, която би изнесла проблема извън границата на Турция?
Ами, логиката на човека, който визирахте, е, че ако където и да е наоколо, около Турция се обоснове, такава една автономия. В Ирак всъщност има автономия, но тук по-скоро говорим за независима държава вече. Ако се обособе някъде такъв тип независима държава, то тя ще повлече крак и ще дръпне всички кюрди. Да. А ние знаем, че всъщност най-големия процент кюрдско население именно в Турция. В този смисъл. Дръпне кюрдите само като население, това проблем ли е за Ердоган на фона на всичко, което се случва в Диярбекир и в районите с кюрдско население, където въпреки огромното медийно затъмнение, всички са наясно, че там ежедневно всъщност се води гражданска война. Центъра на Диярбекир е окупиран, магазините не могат да работят, всеки ден се водят битки по улиците. Всъщност, доста е нюансирано отношението на Ердоган спрямо различните кюрди. Ние знаем, че той е с изключително критично отношение спрямо кюрдите в Турция, спрямо Сирия. До следващия момент знаем, че той прави повече чудесен бизнес в тези в Ирак. Тоест, аз съм по-скоро противник на сващането, че имаме обязателно навсякъде и във всеки един момент противопоставено между Ердоган и кюрдите. Като казахме бизнес, неизменният въпрос, който възниква е Саудитска Арабия. Това ни връща към първата тема, защото Тръмп казва защо Хилари продължава да се среща, защо Обама прие делегация от Саудитска Арабия само ден след атентата в Руандо. Хилари продължава да комуникира с тях. Тя критикува тероризма. Саудитска Арабия обучава терористи и в същото време финансира фондацията на Хилари, която прави фъндрейзинга за нейната кампания с над 25 милиона долара. Тя трябва моментално да върне парите на саудитците, ако критикува тероризма. Защо Саудитска Арабия лицемерно бива приемана в цял свят, въпреки странната, меко казано, форма на ислям, която се практикува вътре и на законодателство? Ами може би само парите ли стоят в дъното на това лицемерие? Може би отговор на въпроса, аз вече го загатнах в самото начало на тази тема. Все пак Саудитска Арабия е един от съюзниците на САЩ в Близкия изток. Нещо друго, което споменахме, след като Барак Обама предпочете да играе по-скоро посредническа роля в Близкия изток, отколкото някаква водеща такава, той трябваше да стъпи на някакви на регионални субекти. Саудитска Арабия по традиция, ние знаем от много години сам, една от тези държави, на които имат добри взаимоотношения с САЩ. Правят ли ги по-приемливи тях, съответно и Асад, събитията, които се случиха след арабската пролет? Тоест, светът някакси си каза, и това е основна теза, между другото, в путинската пропаганда. Видяхте какво направиха САЩ с техния износ на демокрация. Ето ви Фейсбук, ето ви Твитър, видяхте арабската пролет до какво доведе. Срутиха се едни държави, вижте как изглеждаха те при 5 години, вижте как изглеждат днес. Тоест, станаха ли местните диктатори по-приемливи за светът? Но от гледна точка на това, дайте да не го пипаме. То е лошо, но видяхте какво стана. Всъщност, по принцип, стратегията на Русия в Близки изток е да залага именно на секуларните режими. Но от тук проистича и проблема на тази стратегия. Секуларните режими в Близки изток обикновено са изключително авторитарни и най-често са довели до повече човешки жертви, отколкото това, което дори ставаме свидетели в момента. Говорим за Кадафи, говорим за Саддам Хюсейн, говорим и за Асад. Това са хора, които са избили повече хора от собствения си народ, отколкото жертвите, които за съжаление се дават и сега. Но пък хората си казват, да, така е, но пък има спокойствие. Видяхме какво се случи след като и внесаха демокрация. Доста относително е тезата за спокойствието, тъй като тези режими са съкрепяли със сила. Аз прекрасно го осъзнавам, надявам се и нашите зрители също. Да чуем първия по темата. Здравейте! Аз наистина не можах да разбера и до днеска тази теза на... Това между другото теза на Борисов долу в Турция го коментираха и къде беше на още няколко места. Зона за сигурност в Сирия. Аз не знам Ердоган защо не го такова. Нека да коментира зрите. Това е гостиня. И нещо друго. А най-накрая останалия свят да разбере, че не може да си налагат нещата върху традициите на хората. Не може глобално затопляне, чакаме да вече 30 години чакаме глобалното затопляне. Не може тия гей общества там да налагат някакви, аз не знам, да, либерализация, аз не искам да съм либерален. Аз също и за това съм консервативен. Останете на линия, моля ви. Да. Зоната за сигурност в Сирия. Всъщност Ердоган искаше такава зона за сигурност. По-скоро не срещна разбиране от своите
съюзници в лицето на САЩ. Идеята беше да се изнесе линията на боя на 30 или 50 км навътре в Сирия и да бъде осигурена една буферна зона, спокойна, без бойни действия. Допълнително към това, турската страна имаше едно такова съображение, че понеже в Северна Сирия оперират кюрди, които са враждебно настроени към Анкара, даже това е споделено чувство, то не е само в едната посока, със създаването на подобна зона, турската страна се опитваше да отблъсне сирийските кюрди. Износът на демокрация и на ценности? Особено говоряки за Близки изток, аз мисля, че за да имаме едно окончателно и миролюбиво решение там, то трябва да дойде най-вече от местните фактори. Нито арабската пролет, нито стратегията на Русия да залага на секуларните режими, но успя да донесе траен мир в този регион. Тоест, самите ислямски общества трябва да родат своята представа, своята концепция за миролюбиво съществуване, на което евентуално всички външни фактори да помагат. Някакъв смисъл това води до съгласие с последното мнение на зрител, че износът на демокрация не винаги е сполучлив, когато местните хора не са готови за нея. Да чуем следващия зрител. Здравейте. Алло. Здравейте. Искам да кажа следното. Значи, борбата с държавата ИДИЛ ще бъде решена, когато се реши проблема с Турция. Турция ги подпомага и продължава да ги подпомага. През нейните граници преминават нали, оръжията, боеприпасите и другите неща, а тия, които са равнени, се връщат и се лекуват в Турция. И в тази връзка за тая зона за сигурност, която иска Турция. И зоната за сигурност нали, с фронта 70 км и 30 км дълбочина да бъде под нея контрол. Защо го иска Турция? Тя иска, за да може след време да каже, че там хората, които са в тази зона, искат да се присъединяват към Турция. Тя винаги е изиграла своите козове. Спомнете си, защо тя не участва в Първата световна война. Нали, за да не участва в Първата световна война, извинявайте, във Втората световна война. За да не участва в Втората световна война, от Сирия, която тогава беше колония на Франция, бяха подарени две провинции. Две провинции, които провинции фактически тя искаше, за да може в замяна да не се включи в войната с Съветския съюз. Разбрах ви. И само причината, че в Сталинград беше разбита германска армия, попречи на Турция да мине към... Разбрах ви. Благодаря, ще коментираме след малко с нашия събеседник. Да чуем последния зрител за днес. Здравейте. Ало, добър ден. Добър ден. Бих искал да попитам вашия събеседник с какво износа на комунизъм, който на времето осъществяваха Ленин и Троцки, е по-добър от износа на демокрация, който сега осъществяват западните страни, като Съединените щати и Англия, в арабския свят. Лично за мен много правилно се изказа Путин, когато се обърна към тях и им каза, вие знаете ли какво натворихте? Точно така им каза и това се означава всъщност бедата, която те направиха и която ни постигна сега и всички нас. И ще го има Путин, защото това нещо не се пренеси и в Сирия. Да чуем коментара на нашите събеседни. Благодаря ви за обаждането. Първо по първи въпрос. Всъщност ислямска държава ще съществува до тогава, до когато правителствата на Ирак, Сирия и Либия, защото уви и там има клон и позиции тази терористична организация, всъщност си възстановят монопол върху държавните територии. Разбира ли ролята на Турция? Контрабандните камиони с гориво, финансирания, размяна на пари, стоки и оръжие? Това са, за да отговоря този въпрос, трябва да боря с някакво по-скоро конспиративно знание, което не претендирам, че знам. Фактологията е бедна. Износът на демокрация и паралела с износа на комунизъм и социализъм и налагането му със сила? Едното изнасяше тоталитаризъм и създаваше затвори. При другото такова нещо не виждам. Това за мен направо е доста... Въобще, постоянно подобен въпрос е, меко казано, дискусионно. Може би паралел единствено в това трябва и демокрацията да бъде налагана със сила там, където хората очевидно не са готови още за нея, но нашето мнение е не и ние мисля, че го изказахме ясно и по време на самото предаване. Аз се надявам, разбира се, тези общества възможно най-скоро да бъдат готови, за да приемат тези ценности, правото на свобода, на лично мнение, на живот, на собственост, на защита на тази собственост. Силно се надявам тези ценности скоро да бъдат припознати и с това тези кризи да останат част от историята. Аз ви благодаря. Благодаря на моят днешен събеседник, политологът Мартин Табаков. Благодаря и за вашето обаждане. Ще се видим утре в 17. В имате думата. Останете с новините на канал 3.